Здравейте, пичове! Аз съм Кал и днес отново ще снимаме клип. Този път всъщност не помня какво направих. Отново ще съм своя профил и още не съм отворил Chrome. Често днес ще се питам. Отджойнала се! Те са се лефтали, но защо? Опа, моя грешка. Днес ще изиграем. Тази игра или другата ще си направя дека отново с затворени очи, защото е забавно. Така, това е Spirit. И усекати армията ми с тези стрели. Така да се каже. Чакам и пускам Тесла, която започва по-велика, но доста неправилна Тесла, ако питате мен. Сега пускаме едни стрелички. И викаме Теслата да се справи. Съжалявам, пичове, и пуснах да искам. Няма значение. Така, успяхме да му. Ще стрелям по тази уличка с стрели и се надявам да я убие. Вече успях след скелетонската армада. Пускаме мини хора така. Убиват така. Пускаме мини они така. Едни скелетчета. Така, скелетонска армада. Естествено грешна, но пускам скелетонска и се надявам всичко да се оправи. Въпреки че още не искат да се наредят в наша полза. Просто този пич е да е надминато добър. Въпреки че аз мога да пусна скелетчетата. И още една Тесла. И се надяваме, че скелетонската армада ще се справи. Wizard. Да ми пуснам варварите. И мисля, че това ще е горки, бро. Така, сега ще направим първо декса за хорничи. Цъкнах ми нещо да спея гоблин. Така, извинете, сега продължаваме с... Не. Ти сигурно се шегуваш. Полемизоните отново са в играта. Скелетоните. Рокет. Доста скъп спел, ако питате мен. Абе,
Никакъв дек нямаме. О, пеката. Имаме възможност най-скъпия спел, естествено. Абе, парцакани сме. Мисля да направи и още още едно видео, където правя дек с отворени очи и ще е много скоро. Този клип знам, че се очертава доста дълъг, но няма какво да се прави. Сега пускам само и се надявам да разсея всичко. И той естествено не върши никаква работа. Сега рокета ще ми отползва най-много. И естествено пускам го, той най-тежкият спел, но нищо няма да направи. Затова така и не го пусна. Пускаме спел гоблини, които се надяваме да се справят с всичко. 5 миньони и това беше. Никаква атака нямаме, брат. Надяваме се на някакво чудо. Така направим. Този пич си мисля, че знае, че нямаме зап, за това пуска такива гоблински изпълнения. Така да се кажем. Сега се опитваме да се защитим, ама файрспиритите са много силно оръжие срещу моя дек. Чуди какво да правя. Толкова слаб дек, освен 9 и 10 елексирс. Така да играем до пови. Тази мини-пеката много ще ни пречи. Защо си той пуска Файрспирит. Не е много голямо щастие, но сега се надяваме само спеловете да ни оправят. Аз пък спелове, извинете. Да ни оправят варварите. И ето отново доста силна атака. Се опитваме да направим пека. И гудбай за нас. Трябва да го рокетнем и да му пуснем миньоните. Да се надяваме на чудо. И GG my friends. Абе, смачкаха ние, но няма проблеми. Аз бях Калин. Моя грешка Као. А вие гледахте моят канал. Довиждане и до нови срещи.